Това видео съдържа информация за реални случаи на отвличания и може да бъде емоционално въздействащо за някои зрители. Сами преценете дали искате да продължите. Едно момиче отвлечено на път за училище, друго заключено от собствения си баща за цели 24 години. Това не са сценарии. Това е реалността. Здравейте, приятели! Аз съм Жан и днес ще видите 8 ужасяващи филма, базирани на истински случаи на отвличания, и всеки един от тях ще ви разтърси. Преди да започнем, искам да ви кажа, че смятам да подходя с уважение към жертвите на отвличания, като за тази цел сюжетите днес ще бъдат кратки и ясни, без да изпадам в подробности. Все пак да не забравяме, че зад всеки един от филмите, които ще видите днес, стоят реални хора, преживели всичко това. А сега ви предлагам да оставите по един лайк и да започваме. 3096 дни. Започваме ударно днешното видео с един от най-силните филми в днешното видео, а именно филмът 3096 дни. Ето накратко и историята. Наташа Кампуш е само на 10 години, когато е отвлечена по пътя за училище. 8 години по-късно тя успява да избяга от ада, заключена в мазе и изолирана от света. Филмът разказва с болезнена точност какво значи да бъдеш жив, но да не съществуваш. Това е един много силен филм наистина. Наташа Кампуш е австрийско момиче, което е отвлечена през 1998 година, когато е едва на 10 години, и за щастие през 2006, 8 години по-късно, тя успява да избяга. Тя прекарва в плен точно 3096 дни, както е и заглавието на филма. Ако искате да видите как едно невинно малко момиче се трансформира в една млада жена в такива условия и как преминава живота ти в изолация, гледайте филма, наистина си заслужава. Аз съм го гледал няколко пъти и мога да ви гарантирам, че е така. Отвличането в Кливланд. Историята е за 3 млади жени, които изчезват без следа. Семействата им ги търсят с години, но никой не подозира, че се намират на метри от дома си, заключени в къщата на един мъж. Това е историята на Ариел Кастро, един от най-ужасяващите случаи на отвличане в съвременна Америка. Момиче в мазето. Баща, дом, сигурност. За Сара това означават години на плен, насилие и мълчание. Филмът е вдъхновен от историята на Елизабет Фрилц, момичето държано в мазе от собствения си баща в продължение на 24 години. Изключително разтърсваща история и най-тежкото е, че това се е случило наистина. Това момиче прекара 24 години в мазето на собствената си къща, докато през това време майка й въобще не знае къде е, а всъщност тя се намира само на няколко метра под нея. Филма съм го гледал няколко пъти и горещо ви го препоръчвам. Наистина заслужава си. Историята на Карлина Уайт. Бебе откраднато от болница. Израснала с чуждо име, Карлина започва да усеща, че нещо не е наред. И когато на 23 години открива истината, всичко се променя. Този филм е един от най-невероятните случаи на отвличане и саморазкритие. Доверие. Какво се случва, когато интернет среща завършва със сълзи и страх? Случва се това, че млада тинейджърка попада в капана на онлайн хищник. Филмът не е базиран на един конкретен случай, а на хиляди истински истории, които се случват всеки ден. Затова, скъпи приятели, бъдете внимателни, когато си пишете с някого, защото не винаги този, който стои отсреща на клавиатурата, е с добри намерения към вас. Просто винаги имайте едно на ум. В плен. След бягство от затвора, въоръжен убиец взима млада жена за заложница. Това е истинската история на една жена, оцеляла с помощта на вярата си и силата на думите. Пленникът. Дете изчезва, но след години се появяват улики, че е още живо. Филмът е вдъхновен от реални случаи и показва как семейството не се отказва, дори когато надеждата избледнява. Алфа Дог. Партията, наркотици и отвличане. Младежка банда отвлича 15-годишно момче заради дълг. Завършва със смърт и със съд. Филмът е базиран на реалния случай на Ник Марковиц и един от най-силните предупреждения към новото поколение. Историите за тези филми са повече от сценарии. Те са напомняне за силата на човешкия дух и за това колко е крехка сигурността, която приемаме за даденост. Надявам се днешното видео да ви е харесало, скъпи приятели, и ако е така, знаете какво трябва да направите. А ако искате да ме подкрепите и да продължа да правя подобно съдържание, абонирайте се за канала и станете членове. Също така искам да ми напишете долу в коментарите колко от тези филми вече сте гледали. И ако не сте, кой от тях бихте си пуснали още сега. Иначе това беше всичко за днес. Чао и до скоро, приятели!